Господин Джевизов, така да ви върна назад в спомените. Сега сте в детско-юношески спорт, но на времето вие печелихте медалите. Така, един много хубав повод днес. Видяхте се с ваши бивши съотборници, приятели. Какви чувства, въобще, какви спомени има днес във вас? Отдавна чаках тази среща. Просто беше един шанс наистина да се събереме с хора, с които някога сме воювали рамо до рамо. И не само и воювали, а печелили титли. Сега като се връщам във времето, си спомням какъв отбор беше тогава този. И чак сега може да оценим какво е постигнал този отбор за времето си тогава. Европейска титла за юноши до 19 години. И си питам веднага, кога пак ще имаме европейски шампион? Не мога да се отговоря на този въпрос и не искам, защото не искам да подценявам нещата в България на сега, но трудно ще се стигне до такива резултати. Бих казал години наред. Уважение за това, което направи Футболния съюз и за сувенирите, които бяха подарени на всеки един от нас, защото това е едно признание за свършена работа. Трябва да запомнят и да видят младите, когато гледат интервютата, репортажите. Те не са гледали футболисти като вас и всички, които са в залата. Какво така бихте казали да следват, за да станат по-добри и най-вече и те един ден да бъдат пример? На тези поколения трудно вече може да се говори за чест, за гордост, за мъжество, за отговорности. Добре, като не може за това, говорим им за професионализъм. Бъдете професионалисти и правете това, което трябва, за да бъде България на местото в класациите, в европейски футбол, там където може би някой ден би трябвало да застане. Няма как. Разликата в поколението сега е голяма, след топката веднага са на таблет или телефон. Вие така опитвате ли се да ограничавате нещата, които разсейват футболистите? Занимавам се в момента точно с това, с детско-юношеския футбол на ЦСКА. Много е трудно. Трудно се отделя детето днеска. Това са неща, които в живота трудно ще бъдат преодолени от този момент на там. Но има и деца, които се отдали на спорт. И ние сме длъжни на тия деца да даваме шанс в живота. Отново да ви върна назад. Един спомен, може би най-паметният матч от това време тогава, най-силният момент, който в момента изниква в вашето съзнание, което завинаги ще остане там. Няма да забравя посрещането, което ни направих тогава спорт на България. Това беше пред един матч на националният ни отбор с Англия на стадион Васил Левски. Стадионът беше пълен. И радостта на хората да посрещнат европейските шампиони. Никога няма да забравя тази картина, тя остана в паметта ми завинаги. Какво пожелание бихте отправили? Наближават и коледните празници към всички, които обичат футбола и въобще към цяла България. Здраве и много късмет!